Акве Калиде е място с хилядолетна история, в което свои следи са оставили редица древни цивилизации и народи – траки, гърци, прабългари, римляни, готи, османци. Със съдействието на Общинския исторически музей в Средец, в тукашния туристически комплекс е представена гостуваща изложба с любопитни експонати, намерени сред руините на близката римска колония Деултум, основана от ветераните на 8 августов легион. Най-близките римски терми на тези в Акве Калиде са термите в римската колония Деултум. Затова не случайно ние поканихме гостуваща изложба от колегите от Общинския музей в Средец, тъй като за нас е интересно да открием и общите и различните неща по отношение на находките в техния археологически обект и в Акве Калиде. Изложбата е озаглавена Деултум, малкият Рим в Тракия и включва бойно снаряжение на римски легионер и различни други предмети, открити в гробница на римски войн. Тук имаме много интересни артефакти, като един дървен меч от началото на първи век. Има други предмети, които са съпътствали погребалния обред на древните войни от римския легион. И като например един кремарий, едно шишенце за събиране на сълзи, което също се е било ритуал, който се практикувал тогава и то е било поставено в гробницата на война. Имаме балсамарии, които са уникални и различни други предмети, които са свързани и с римските терми и с тяхното използване. Изложбата ще гостува в музея на Акве Калиде до края на февруари. За пролетта, заедно с колегите си от Деултум, в туристическия комплекс край Бургаските минерални бани обмислят и нови интересни експозиции и нови форуми, посветени на общата тематика, която свързва двата обекта.